Здравейте хора, днеска за пръв път ще пробвам дубайски шоколад. Това ми е за пръв път и да си призная, аз съм много капризен човек. Сега отварям опаковката. Ето. Вижте как изглежда. Ето сега. Сега ще откъсна едно парченце. Ето такова. Омага. Това е много хубав шоколад. Ще взема още последна хапка. По-скоро още две. Ето една такава. Много е вкусно, хора. Е така. Препоръчвам ви да пробвате този шоколад, защото наистина е много хубав. Надявам се да ви харесва това видео и ще се видим после.